Здравейте, приятели! Добре дошли на канала ми. Днес ще ви разкажа малко за пълнолунието, което ще се случи днес към 8:30 вечерта и е във Водолей. Пълнолунието винаги е време на кулминация, когато енергията е в своя връх и можем да видим резултатите от нашите усилия и намерения, които сме заложили през новолунието. Но когато Луната е в знак Водолей, тази енергия придобива особено непредсказуем и уникален характер. Водолеят е знакът на иновациите, прогреса и свободата. Той е свързан с колективното съзнание, технологиите и хуманитарните каузи. Под влияние на този знак, пълнолунието ще освети теми, които са свързани с промяната и освобождаването от стари модели, които вече не ни служат. Това е времето, когато можем да направим пробив в нашето мислене и да прегърнем нови идеи. Сега е моментът да се замислим с какво можем да допринесем и за общото благо. Водолей ни напомня, че всички сме свързани и нашите индивидуални усилия имат влияние върху цялото ни общество. Може би това пълнолуние ще ви подтикне да се ангажирате с кауза или да изразите себе си, своята индивидуалност и уникалност по нов и смел начин. Важно е също така да запомните, че Водолей все пак е знакът на независимостта и на оригиналността. Под негово влияние можем да почувстваме силна нужда от лично пространство и свободата да бъдем себе си. Ако се почувствате притиснати или ограничени, сега е моментът да преразгледате тези аспекти в живота си и да направите нужните промени. Това пълнолуние е чудесно време за медитация, визуализация или просто за размисъл как можем да бъдем по-свободни, по-себе си, по-истински и по-отговорни към новото. Позволете на тази енергия да ви вдъхнови, да се освободите от старите ограничения и да прегърнете бъдещето с отворени обятия. Благодаря ви, че гледахте. Не забравяйте да харесате видеото и да ме последвате в социалните мрежи за още астрологични съвети и прогнози. До нови срещи!